Хвастя хора, ще играем Clash Royale. Както виждате, ще се опитам да се въря бърз, да апгрейдна Спаркито. Стане втори левел. Така, чуя се дали сложи някой от тези двете, ма... Не. Ще сложим Ice Spirit на мястото на... Може би скелетната армия, да. По-доволен съм от Ice Spirit. Не знам защо. Джибър, добре. Започваме. Така, гуд. Що good game, бе, ти изобщо не си добра игра. Вау. Този иначе е първият, който го изпращам, може би. Ама ти си мислиш за много силен, така ли, бе? Така ли, бе? Да не станеш много силен, много слаб. Защото май, как е тръгнало, пич ще губиш. Какво ли си вика? Само аз легендари. Сигурно ще го къртя. Ма пича, аз имам 4. Чичо. Няма какво да се фокаш ти с една, аз с 4. Макар че може да имаш повече, не съм сигурен. Така. Няма да сега да се фокам с паркито, защото тук може да ме къртят. Това ме дразни, бе. Как може? Дофил. Вау. О, това има нещо. Ще спазя с паркито, че не се знае какво. Как ще ме изненада. И колко ще е приятна тази изненадка. Браво, аз пак ще я взем колата. Нали си имам ракета? Мисля, че... Бърже ще ги съберем и добре. Кажете честно, не съм ли добър? Кажете, не съм ли добър негър? Не съм негър, майре. Не съм и ром. Но, кажете, не съм ли добър? И сега като му пусна с паркито, защото се направи неголям. Спирай. Сега е бомба. Това с парки. До там си пича, с няма ти остане нищо. Нещо схемата не му излезе. Искаше да сложи повече, сигурно. Такива, как се никак. Еликсир колектори. Ама какво да се прави? 15. Колко джима трябва горе-долу. Така се ориентирам. О, майко. Добре. Ами като цяло това ще е за днешния епизод, защото много не искам да губя. Ще ми дадат. Ще играя по-късно, може да направя епизод пак, не се знаем. И сега малко реклама. Ако ви харесат моите видеа, значи 100 на 100 ще ви харесат повече видеята на един мой приятел. Нарича се Firenix. Ако някой не знае как се пише в F1 Renix. Спонсориран е от Kinguin. Просто пишете Firenix и ще ви излезне. Има игри на Тривиадор. Показва карти на Йо-Йо. Доста интересен е. Абонирайте се за него. Лайкнете му клиповете. Също доста готини клипове прави. Доста се труди, всеки ден качва клипове. Като цяло това ще бъде за днешния епизод и аз съм Илко и от мен чао!